Добре, да видим кого ще изпитам днес. Така, днес е 20 март. 20 номер кой е? Биляно, 20 номер, това си ти. Госпо, пак ли начи, госпо? Ай, утре ме изпитайте. Аз днеска нищо не знам. За утре всичко ще си науча. Обещавам. Биляна, ставаш сега или ти пиша двойка? Хубаво, поне стане се изкарам. Човек, ти ще ми помагаш, ще ми помагаш. Ама, той аз нищо не знам. Айде, не ми се прави. Така, сега, Биляна, ще те изпитам на вчерашния урок. Как се нарича климатичната зона около екватора? Климатична зона около Нова Загора. Около екватора! Влажен, топъл климат, зелени гори. Да, това. Влажен, топъл климат, зелени гори, то това всеки го знае. Май са тропици. Какво каза? Тропици. Не чувам. Напиши ми го. Госпожата ще види. Тропици. Болници. Ма вие мен за вчерашна ли ме имате, бе? Тони на дъската също. Ама